последните минути доста брак в действията на сините. Ново центриране за Валери Божинов. 2-1 за Ботев Враца. Пълен обрат за врачани. Валери Божинов. Генов. Това е пространство. Генов изстреля. Гол на Генов. Топката се отстрани често. Ближава Ботев Враца до един. Успешен матч. До 3 точки. Още веднъж страхотното изпълнение. Абдуловчински, там е Милостоев и 4-1. 4-1 за Ботев Враца. Ето и тази прекрасна атака от дясно. Хубавото подаване на Ненов, след което последва и острото центриране на Андреас Васев. Чисто функционално мисля си е съвсем логично той да изостава от съотбор. Сега Теклон Божинов с добро извеждащо подаване към Петър Атанасов. Удар на Божинов! Ето го и неговия гол! Само 27 минути бяха необходимо на Валери Божинов да се завърне в... Няма засада, Юлиан Ненов. По-бърз е Юли Ненов от Андрея Христов. Възможно!